трима играчи, за които никой не говори в момента, а трябва. Поздравяваме с добър вечер Тарана и организатора на ВИК Атанас Гълъбов. Насе, имам една сложна задача за тебе, да ни дадеш твоите топ 3 играчи във всички Alpha Win лиги, без ограничения, хора срещу които винаги ти е било трудно или не чак толкова. Избора е изцяло в твои ръце. Много интересен и сложен въпрос. Значи на първо място ще кажа Илия Петков. Винаги ми е било трудно срещу него. Най-често сме срещали за Купата на лигите, защото той играе предимно в първа лига. Много добре технически футболист, знае как да изиграе много ситуации, трудно се отнема топката, дори под напрежение. На второ място... Да, Илия Петков. Поздрави за Илия Петков, който играе в абсолютно всички лиги на Вамбус, но е запомнен с участието си в Alpha Win първа лига. На второ място ще кажа вратарът на Вижън, Деян Йотов. Много добре координиран вратар с ръце, с крака. Трудно му се бележи срещу него, знае кога да излезе на топка, командва отбора от вратата. И да, заради това е на второ място. Добре, за второ място Деян Йотов, поздрави за него. Кой е третият? На трето място е Дейвид Йорданов. Много силен физически, бърз, експлозивен играч. С ляв, с десен крак, търси винаги далечния ъгъл, не можеш да го бутнеш, нисък център на тежестта. И като цяло срещу него ми е било най-трудно да играя във всички мачове, които сме се срещали. Голмайстора на Vision наистина е наказал много хора. Това ли е класацията според вас? Вярна ли е? Бихте ли добавили или махнали някой? Напишете ни долу в коментарите.